Грейойте се муж, тази вечер ти огрях свирала по-скеро какво много. Децата си направили един снежен човек, а той под тълпака се преструвал, че е много страшен и голям. Уважаеми родители, не знам, много се вълнувам, бях си намислила нещо да ви кажа, но наистина много се вълнувам. Това не са нашите деца. Това са деца истински артисти, с много дисциплинирани, много умни, много добрички и аз мисля, че след 2 дена, като дойде дядо Коледа, ще ги зарадва с най-хубавите подаръци. Позволете ми на вас да ви благодаря, че наистина отглеждате и възпитавате такива добри дечица и да ви пожелая весели празници и щастливо посрещане на новата година. Бъдете живи и здрави и всичко най-хубаво от целия колектив на детската градина. А за децата ще има специална изненада сега, ще станат и ще отидат да се почерпат, защото те наистина са заслужили и трябва да ви кажа, че със съвсем малко усилия постигнахме това, което вие видяхте днес. Наистина резултатът е очевиден. Много ви благодаря за всичко. И се поклонете, и се поклонете. Браво! И сега нататък да отидат да се почерпят и оттам Вече може да Ai, por isso,